Аз съм Алберто, днес съм тук с едно ново видео, което ще играем Майнкрафт. Почвам нова версия, почвам нов сезон, почвам нова игра, нова поредица. Ще снимам на Майнкрафт всеки петък ще качвам. И да, така е. Тук горе са ми сърцата, хардкор играем. Започваме да събираме дърво. Отключите нова рецепта. Тъй, събираме. Така, сега като съберем дърво, направим крафтинг тейбъл. Целта ми в този епизод е да направя къща. Това ми е целта в този епизод. Да направя къща, да си направя инструменти, с които да убивам и да събирам неща. Така. Вот. Аре, майка ти. Да си бъга. Пиум. Ще взема една кирка, един меч, една барвена кирка и един меч. Така. Нека... бъгваме леко. Нека... овце. Те ще ми трябват. Ще ги убия. Пам. Овце. Много малко лаги. Дини, ти пет. Вземем динички, храна. Най-много ни трябва храна. Има един стак. Чакайте. Вече имаме един стак. Още един ще ги вземем. Майко, мама. Бегай. Чечма стреснага, бе, брат. Майко. Оп. Качваме се, баси джунглата е тук. Що ма спална. Още един, храната ни е много важна. Чакайте, аз не мога ли да направя така? За сега нищо нямаме, хора. Така ще направим. Пиум. 50 стинки, брат. Гледам тук стелка или не. Папагалчета. Стелка или не? Не. Няма стелка. Как ми лаги, защото много. Това. Обелю. Кой има би неговата мама?
Лук. Отключихте номерата. Свобода от тази тъпа джунгла. Айде, навлизаме в каменната ера. Къде? Айде, отключихте на рецепта. Пишете в коментарите, давайте ми съвети за този хардкор, защото аз за първи път правя хардкор видео. Може да ми давате съвети, защото... Ей, да ми давате съвети. Ще чета коментарите. Така, съберем... Ще направим печик. Така... Прасенци! Въглища! Ключохте много такова. Къде ти е? Не, защо? Защо бягаш? Чайте къде? Горе колко много има. Трябва да се кача там. Трябва. Чакай. Чакай. Стигнахме. Майка ти бе. Дестинацията ми. Ям. Айде. Опаем. Само да ви кажа, че напред в видеото може би, не се знае, мога да се пробвам да намеря нещо, да намеря диаманти. Майко! Яш! Майко, колко ми завище! Аз съм голен. Майко! Защо бе? Брат! Само да ви кажа, че това е шума, вижте. Ще покажа. Ще се като направите и... И това е шума, виж. Шума пише. Така, шумчика. Свиня. Ще убия. Захар. Не, това е малка свиня. Нямаме къде. Какво има? Айрон! Айрон! Чакай. Чакай, често. Бам. Не, аз чакай да си правя още нещо. Това няма ми трябва, това ще ми трябва. Това ще ми трябва, това ще ми трябва. Чуйте сме. Правя торчо, бе. Това сложим торчо. Те ще оставят 4, бе. Добре. Айва. Само едно. Гледайте с крънзите. Гледайте с крънзите. Така.
И сега като ги съберем, ходим да събираме дърво, да може да си направим къща. Само да ви кажа, че видеята ще са около 20 минутки или половин час. Мед. Необработен мед. Така, тук също се... С него може да направим далеко такова, дето може да виждате надалече. Дъб, не. Много шла, не. Мамка. Тако. Ако. Аз ще копая, докато стане ден. Така. Ай стига бе, сам гравел. Тия майката. Да, гравел. Чакайте, аз направя печка. Така, печка. Така, да сложим тук. Да пече. 27. Да пече айрана, който е един, за жалост. Това чакайте. Не! Това е... Ето така, да печени, ще си... Чакайте на макс. Така, гравелче, добре. Този гаден гравел след малко ще му е... Брат, няма да се занимавам тук в тази мина. Отиваме тук повече място има. Тук си изтри. Аре, ще ме багаш. Мяу. Айде, добре, развиваме се. Още такова. Чакай. Така, вземи си го. Тук се качваме. Много въглища. What? Брат, вижте колко много е. Също малко стана цял стак. Така, че сега си изкопая. Това не е обработения мед. Още. Охо, 17. Бре. Така, ще пая. Че да стана ден. Хора, не се знаем. Кога ще стане ден, бе? Чуйте, си направил още една печка. Да може да си изпичаме храната. Това е много важно. Си изпичам храната. Е така. Така, храна, това храна. Никаква. Си изпука и това така. Просто. Така, айрон готов ли? Добре. Сега изпечем и този необработен мед. Включихме ново нещо. Така. Шо.
Дай нещо, бе. Малко не мога. Ще ми стокото. Нищо, чакам Дунда да стане гайка. Ай, чухо е, мамо. О! Чакам Дунда да стане гайка. Демек сестра ми. Така. Пам-бям. Аре, гостен ден. Бат, накрая ти на креатив и с такова едно легло. Така взема така. Бям. Хи, аз кога дигнах 6 левел, бе? Чакай, торч. Така. Майка ти. Брат! Мама ти теба. Тела около теба. Пям. Брат, пада гравила. Абе, отчаивам се в Майнкрафт, защото нищо не ми дава. Значи, правим и тъй. 1, 2, 3. Така. 1, 2, 3, 4. О! Така, щом да видим дали стана. Става ден. Айде да си събираме партакещи и засамахаме. Още ли го пече? Ко? Мост направя, ти ли? Айде, салмита ми. Айде, свобода. Снимам клип. Ай, мокни. И снимам клип. За YouTube. Скарай някой кинчи.
Така. Майко! Това ще ми трябва. Айде бе. Айде. Много 39. Трябва ни още. Какво това? Нещо ме бие. Майка ти! Измут! Хора, това беше. Майка ти тъй. Пат, как ще ме убиш, бе? Та пак! Молата! Не, всичко се е загубил. What the f... хора, what the f... Кво? Стой! Какво е? Къде ти е? What? Хора, става някакъв бъг. Къде ти бъга? Ега ти бъга. Мога да гледам къде има равини. Чейте, мога да си намеря нещото. Не.
Не. Не. И това тъпо зомби на пукне.